на всички, казвам се Ивелин Михайлов и днес искам малко да поговорим за трудностите и как за едни хора те са спираш фактор в живота, а за други хора те са ключът към тяхния успех и въобще тяхното щастие. Много често ми се случва, понеже работя с хора, и винаги, когато дори в финансовото планиране тръгна да говоря с някой, това, което правим, е първо да начертаем какво иска. Това го правим преди той да знае какво трябва да направи. Човека си казва абсолютно чистосърдечно какво иска да постигне. След това сядаме да видим възможностите и обикновено, нали, това говоря в повече случаи, има и други случаи, има хора, които са на правилния път и се движат с правилния темп, но в повечето случаи, много повече случаи, хората имат много по-големи мечти и желания, отколкото единствеността в момента при тях, това, което се случва и това, което въобще ще ги доведе пътя, по който са поели. И сядаме, правим първо поставяне на цел, какво иска един човек, разглеждаме възможните варианти и човека ме поглежда в очите с един жален поглед и казва, да, ама това е много трудно. И обикновено това е причината да се откази да преследва мечтите си, защото е много трудно и да води един посредствен неудовлетворен живот. Естествено, продължава да търси лесни пътища, нещата да се случат, но, за съжаление, винаги си има цена лесния път. И тук да казвам, те малко въобще го постигат и лесния път, но винаги си има цена и очакванията са различни от това, което получаваме накрая. После много често ми се случва с хора, с които работя, там пак правим по същия начин. Сядаме с един човек и говорим какво иска той да постигне, какво трябва да му даде работа. Поне за мен, един човек не е работник, а всеки един човек, който работи при мен е мой съдружник. И като съдружник аз искам да го развия, искам този човек да постигне своите цели и мечти. Поради тази причина първо искам да разбера какво иска, какви са неговите цели и дали възможностите, които аз му предлагам, отговарят на неговите цели. Защото е много вероятно човека да иска нещо, което аз не мога да му го дам и тогава в крайна сметка той ще получи нещо различно от това, което е очаквал, аз ще спечеля, защото някой ми е свършил работата, но за сметка на живота на другия човек. Поради тази причина първото нещо, което правя, и винаги да го попитам какви са неговите цели. След като каже какви са неговите цели, а пак казвам, в 99% от случаите те са огромни, много по-големи, отколкото той може да постигне в момента, по пътя, който е тръгнал и с неговите знания и умения. И така, в един момент се случва, че много от хората, с които комуникирам, стигат до един такъв етап, да кажат, да знаеш ли, това, което ти ми предлагаш, е много трудно. И до там спират. Тяхното развитие и желание да продължат напред спират. Също така, много често ми се случва да идват при мен хора, които искат да работим заедно, вече на партньорски начала, по друг начин, не да ги обучавам. И пак като им дам за някаква задача, казват, виж, това е много трудно, това може и кой си да го направи, и се отказват да направят каквото и да е действие в тази посока. И тогава се замислих за трудностите, какво представляват трудностите и защо хората, това, което правят, е когато видят трудност да се плашат, вместо да видят възможност. Първо, знам едно нещо в живота си, че там, където има трудност, всички хора бягат.
И ако аз се умея тази трудност да я преодолея, то ще бъда единственият човек, който е успял да я преодолее и си оставам комфортно сам. Защо казвам комфортно сам? Ами защото когато навсякъде всички знаят, че от някъде нещо се печели, те всички се втурват да работят в тази посока, без да я обичат. И тогава се случва така, че обикновеният човек не може да различи добрия от лошия участник на пазара и качеството на услугата спада, пазара се размива, общо взето човек започва да губи удоволствие от това, което прави. И затова съм забелязал, че трудните места никой не иска да ходи на тях. Там няма мутри, няма държавници, няма нелоялни играчи, там си само ти. Единственото, което трябва да направиш, е да намериш начин да преодолееш трудността. И сега много хора казват да ми да, то точно това е пречката, защото има трудност. Какво представлява трудността? Трудността е неизследвана територия. Трудността е територия, в която няма точно указани правила как да се случат нещата. Ето това е трудността. Какво можем да направим, за да преминем, да преодолеем трудността? Първо трябва да опознаем територията. Трябва да започнем да действаме в тази посока, да видим каква е ситуацията в момента. И това да не ни отчаива, а това просто да ни покаже пътищата, които са затворени и по които нашите желания няма да се сбъднат. След това започваме да мислим какво трябва да направим, за да преодолеем трудността. Най-често, за да преодолеем трудността, ни трябват умения да работим с хора и да ги организираме в система. Това най-лесно се случва да преодолеем трудността. И тогава един човек, дори да няма изключителни качества, е по-силен от вундеркина или от супер човек. Винаги хората, които работят в система, могат да преодолеят дадена трудност, която е непосилна за един супер човек. Така че ако някой гений се е провалил в тази област, единственото, което трябва да направим, е да намерим начин да обединим и други хора, заедно да впрегнем мозъчната си енергия и да намерим решението на тази трудност. То просто става по някакъв начин, ние не го знаем как става. Същото е като с призраците, същото е като с вярванията, с магиите и с другите неща. Вярваме в тях, когато не може да си обясним нещо. Ако обаче намерим начин да разберем как работи, спираме да вярваме, че има магии, че има призраци, вампири и всякакви други неща. В тъмното, когато сме, се страхуваме от тъмното, а не от това, което има отсреща. Така че тази иллюзия е някаква заблуда. Не е нещо реално, а е нещо, което е само в нашето съзнание. Другото, което ще се получи, веднъж когато се научим да преодоляваме трудност систематично, когато се изградим система за преодоляване на трудностите, ние винаги ще можем да преодоляваме трудности. Край. Имате едно умение, което вие гарантирано ще го притежавате до края на живота си. Вие го носите винаги със себе си. И си помислете, насякъде в живота, където има трудност, там вие може да преодолеете трудността. Единственото, което се иска, и след като преодолеете трудността, да спечелите от това нещо. Да имате уважение, защото хората уважават тези, които преодоляват трудностите. Парите идват при тези, които получават трудностите. Признанието идва при тези, които преодоляват трудностите. И контрола върху живота и съдбата си и съдбата ни идва при тези, които се научават да преодоляват трудностите. Като казвам контрола, доколкото е възможно, ние да управляваме живота си, а не той да бъде управляван от външни хора, организации или събития. Умението да се справите с трудности е ключово за вашия успех и вашия добър живот. Моят съвет към вас е още от днес намерите си някаква малка трудност, която до момента ви се струва невъзможно, че може да я преодолеете. Намерете начин да я преодолеете и така постепенно градирайте към по-голяма и по-голяма трудност и ще видите, че преодоляването на трудностите е
нищо по-различно от умението да се научим да пишем. Но наградата, която ще получим, защото много хора вече са се научили да пишат и не е чак такава голяма награда, наградата, която ще получим от преодоляването на трудностите, е толкова голяма, че ще ви стигне да бъдете щастливи до края на живота си. Това беше от мен. Желая на всички приятна и успешна седмица.